Сдружение Балканка, Българската федерация по риболовни спортове и десетки риболовни клубове се включват в акцията за спасяване на реките Въча и Яденица. Причина за недоволството им е спирането на водата от язовир Цанков камък в участъка на Въча между Стената и Веца. Протестиращите заявиха, че няколко километра речно корито е пресъхнало на места, а хиляди балкански пастърви са измрели. Въпросният участък е мястото, където се провеждат състезания от републиканското първенство по риболов на пастърва. Зарибява се с лични средства, събирани от въдичарите и клубовете. Организаторите призовават за подкрепа на протеста всички въдичари и любителите на природата. Подобен протест имаше в петък вечер близо до сръбският град Пирот. Стотици протестиращи се обявиха против проекта за изграждане на водно-електрическа централа, според който водите на река Топлодолска ще бъдат вкарани в тръби и отклонени към Завойското езеро.